Здравейте, привет на всички! Реших да направя това видео, защото изключително често срещано е изказването от страна на родител, че той е приятел със своето дете, че детето си споделя всичко с него и понякога поведението е придружено с това на тинейджър. За съжаление, тук ще кажа нещо, което доста от вас може би няма да харесат, най-вероятно ще имат съпротиви в това, да чуят остатъка от видеото, но за мен е важно да обясна и да бъда полезна на колкото може повече родители, както и двойки, които изпадат в такава ситуация, когато детето започне да навлиза в една пубертетна възраст, родителя иска да знае всичко за детето. Да, наистина ние носим отговорност за нашите деца. Не ме разбирайте погрешно. Но е важно да знаем, че ние сме авторитетите на нашите деца. Ние сме примерите. И ако ние искаме да сме им приятели, то тогава в каква възраст залагаме да бъде нашето поведение? Или обратното, изискваме от нашето дете да има поведение на какъв човек? На колко съзрял? В психологията доста често се казва за етапите на възрастта. Те са изключително важни. Етапите на възрастта ни помагат да преминаваме през различни ситуации, да трупаме различен опит, да имаме различно мислене. А за това много често се чува тази прекрасна поговорка: на твоята възраст с този акъл, ако знаеш колко неща щях да направя. Ами, може би, да, щяхме да направим. Но най-вероятно, за да бъдем тези, които сме в съзряла възраст, е минал опит през нас самите. И сега ще се върна обратно на това, доколко не нужно е да бъдем приятели на нашите деца. Важното е да знаем едно. Децата ни могат да избират приятели по свой избор, по свое виждане, по свое разбиране към този момент. Кой да бъде до тях, какво да бъде общуването им. И всичко това ги прави хора с опит. Натрупването на опит ще им даде възможността в по-съзряла възраст да разбират кои хора биха били полезни за комуникация с тях или не. Ако ние сме тяхните приятели, то тогава те какъв опит ще натрупат, за да имат избора какъв да бъде човека, с който да общуват, да има по-близки отношения. Тук идва объркването. Тук идва онзи момент, който сме търсещи авторитета в лицето на родителя, примера, строгостта и това в доста голяма доза на децата им липсва. Ако поведението на единия родител или на двамата родители е това, ние сме приятели, то тогава детето към кого трябва да се обърне за нещо изключително важно и ценно? Ако ви сте му приятел, как може да потърси съдействие от ваша страна? Знам отново какво казвам. Аз също съм човек, също имам деца и също съм очаквала майка ми да ми бъде и съм искала да ми бъде най-добрият приятел. От нейните изрази на времето тя каза едно: аз никога няма да ти бъда
най-добър приятел. Аз мога да ти бъда майка. Аз мога да те изслушам. Но не мога да ти бъда приятел. Защото това означава да нямаш майка. Да нямаш родител. Така че, ако сте стигнали вече до тази част на моето видео, се замислете, кое е по-важно за вас? Да бъдете родител, но родителя носи отговорност за това как ще насочи детето си, за това как ще приеме неговото изказване, за това какво ще бъде отношението между тях и ще знае, че детето винаги ще го уважава, почита, точно като родител. Тук сега вече ще вметна и нещо много важно, доколко влияе родителстваното на приятелски начала върху либидото, желанието и сексуалните преживявания. Да вземем двама родители, на които децата са станали вече почти тинейджърска възраст. И там единият родител започва да става по-близък, по-комуникативен и да се държи с поведението на по-голямото дете. Ако има две деца, по-голямото дете, което е в тинейджърската възраст. Започва да позволява детето да излиза до късно. Започва да позволява детето да прави неща, които по принцип във ваше виждане, вашите родители на тяхната възраст със сигурност не са ви позволявали. Тук обаче идва съпротивата на родителя да бъде строг, но справедлив. Строгостта и справедливостта идват от там какъв ще ме приемат. Дали няма да загубя приятел? И не търся ли аз най-добрия си приятел, който да е в тинейджърската ми възраст? И не принасям ли аз в момента тинейджърското си състояние? Ако родителя остане в позиция приятел на детето си, той преживява точно неговите емоции, преживява неговите моменти и тогава тинейджера, който е в такава една възраст 13, 14, 15, със сигурност, ако има авторитарен родител, който изисква малко повече, няма желание да имат сексуални отношения или каквито и да са по-интимни, поради простата причина, че той осъзнава и усеща, че партньора му, съпругата, без значение, е като техен родител. Съответно, кой би искал да прави или да има някакви такива отношения по-интимни с родителя си. Това също е част от неправилното възприемане на нещата да съм приятел на своето дете. Изключително много бих се радвала, ако съм била полезна на повечето родители, които смятат, че трябва да бъдат приятели с децата си. Не казвам, че не трябва да ги разбираме. Не казвам, че не трябва да имаме добрия тон и отношения. Но нека приятелите бъдат хората, които децата ни избират. Ние нека останем родители. Защото ако сме и двете, няма как да бъде няма правилен и неправилен начин, но няма как да бъдем авторитета, няма как да бъдем примера или ще бъдем неприятния пример, който децата ще взимат, черпят и по-късно ще видим в тяхно лице точно това, което ние никога не бихме искали за нашите деца. Така че, скъпи родители, замислете се какво, как и защо се случва. Помислете си какво правите и разбирате ли важността на това да бъдете родители, а не приятели на своите деца, защото това е изключително важно. Отново ще вметна за двете събития, които предстоят.
Едното събитие е Академия за родители, за всички, които са от Пловдив, могат да присъстват. Безплатни ще бъдат семинарите. Всеки един от нашите колеги, които ще участват, е на доброволчески начала и ние всички искаме да бъдем колкото може по-полезни за хората. Като родители, като личности и как по-добре да започне да се развива нашето общество. Как да бъдем малко по-щадящи чувствата и емоциите си. Защото това е нещо, което доста често на никой не му прави впечатление. И другото събитие е нашето турне с моя колега, което ще се проведе в Русе, Пловдив, Бургас, Варна и София. Билети ще можете да си закупите за всичките събития от платформата за билети. Има различни промоции за един, за два, за три, за четири билета и така нататък. Ще има различни теми, много прекрасни гости, които ще бъдат изключително полезни. И отново казвам, ще получите толкова, колкото искате. От вас зависи какво ще си вземете. Най-лесното е да съдим и да критикуваме. Най-трудното е да бъдем отговорни за изборите си. Така че пожелавам ви много, много обмислени и приятни преживявания. От мен хубав и успешен ден. Чао, чао!